Лъчезар Лазаров е завършил българска филология и журналистика. Заповядайте, господин Лазаров. Работил като журналист във вестниците Белослатински глас, Отечествен зов и във вестник Стара Загора, където е живял известно време. Носител е на наградата за поезия Веселин Ханчев и на други награди за поезия и публицистика. След издадените «На сън или на яве» и «Покоят ме тревожи» се появиха книгите «Животът е самотна гара» и последната «За сега до утре вечер». Заповядайте. Здравейте, добре дошли. Радвам се, че на вечерието на 24 май можем да се срещнем, да поговорим, да чуете какво сме успели, какво не сме успели. И понеже този празник го свързвам освен с учителите, госпожа Цачева, моята учителка от техникума, свързвам го и с имената на творци, които аз почитам, уважавам и ще почитам до когато мога, макар че някои от тях са живели и починали преди аз да се появя. С други съм бил приятел, някои от тях вече ги няма. Така че тези стихове, които съм ви приготвил да чуете от мен, са посветени на творци, свързани с Бяла Слатина, с изключение на едно, което моите приятели знаят, моята слабост и моята почет към един голям поет, певец, актьор Владимир Висоцки. Първото стихотворение, повод да го напиша, е един стих на големия белослатински поет, творец, чието име ще остане завинаги в българската литературна история, Николай Хрелков. Едно свое стихотворение той пише: «Коню хубав, коню кулест, скачай, скачай да прескочим моя гроб». Приказка. Скачай, коню, да отминем този черен кръстопът. Там, за травнината синя, ни очаква моята смърт. Тя не бърза, тя си знае, няма връщане назад. Тихо ще ме приласкае и ще ме прегърне млад. Скачай, коню, още можем двамата да се спасим. Още малко да отложим този миг неотложим. Още малко да сме живи. Още малко да горим. Няма да сме по-щастливи, но ще станем по-добри. Скачай, коню, скачай, скъпи. Чака ни далечен път. Там, където днеска стъпиш, извори ще потекат. Утре нека ни оплакват, да ни жалят след това. Ние ще прескочим мрака и ще паднем в синева. Още е безкрайно рано да се предадем без бой. Забрави за всички рани, скачай, коню, верен мой. Скачай, утре да усъмнем на един по-светъл бряг. Ние няма да се върнем, но ще се повторим пак. Скачай! Още имаш сили да препуснеш като дим. Скачай, коню, скачай, мили, заедно да полетим. Благодаря. Имаше един белослатински художник, чието име ми се иска да споменем и чието творби
често са украсявали и мисля, че има и във фонда на галерията в Бяла Слатина. Често с него сме се срещали така, както господин Донески казва, в хубавите алеи на градския парк. Веднъж, преди да си отиде, го помолих да ми нарисува една картина и той ми обеща. Исках да нарисува Бяла Слатина, да нарисува малкия град, но да нарисува с малкото влакче. И той се смееше и казваше, ще го нарисувам, но ти няма да го познаеш. Не успя да го нарисува. Така се случи. В памет и почет на Васил Габровски. Няма да чета първата част цялата, да спестим малко време. Така, прескачам. Нарисувай последния влак от Червен бряг за Оряхово и звездите в зеления мрак, от които нощем мечтаехме. Нарисувай ми нашия град. Северо-западен, неизвестен, толкова малък в големия свят. Нарисувай го като песен, ако искаш, като надежда, но не слагай в боите тъга. Нека щастлив да изглежда. Нарисувай го ето така. Малко градче в равнината между Веслеца и Дунава, но без който земята не би съществувала. Ти защо не го нарисува този влак през полето? Няма го вече. Не съществува. И е различно градчето. Прегърби се като старец. Не, че преди бе по-красиво, но си имаше собствена гара. Някой пристига, друг си отива, релси, семафори, суматоха, а градчето беше щастливо. И живееше, а не охкаше. И имаше връзка с целия свят, от Червен бряг до Оряхово. И се чувстваше като град, защото си имаше влакове. А сега се смали и на себе си не прилича. Казвам ти го, защото боли и защото така го обичам. И ако ме чуваш там някъде, хайде, вземи си статива, погледни отгоре към влака и ми го нарисувай. Едно стихотворение, което вече съм чел, но то не е публикувано и ми се иска да го прочета и с него да поздравя един човек, който също е свързан с живота, с културния живот в Бяла Слатина. Честит празник, Ники, на Ники Алексиев. Аз знам, че враговете ми са бол, но няма днес за врагове да мисля. Ще сложа на трапезата си хляб и сол, две чаши вино, два-три бели листа, ще сложа на трапезата си стих. Един такъв завеян и отчаян. Не вярвам, че човек не може да лети. Не вярвам, че животът е случайен. Ще сложа на трапезата си радостта, че още ще ми има, ще съм жив и няма да заключвам входната врата. И утре ще усъмна по-щастлив. И утре ще усъмна още по-богат с две чаши вино и с една мечта, защото вече знам, че този свят крепи го не омразата, а любовта. И последното, което беше провокирано от един филм за Владимир Висоцки, но това е друга тема. С него ми се иска да пожелая хубав празник и много успехи на всички вас, с които се виждаме, срещаме, почетения, пишем, споделяме си какво сме написали и как сме се мъчили, докато го напишем. Между редовете. Кажете браво на поета, когато пише тъжни стихове. Защото между редовете полъхват нежни ветрове и тиха обич
превалява и някъде прелита влак, и всеки стих наподобява за вярност и за обич знак. Кажете милост за поета, когато пише бодри стихове, защото между редовете той всъщност носи грехове, но никога не се оплаква, макар че тайно е готов да стане и да хване влака или да не усъмне от любов. Кажете слава на поета, когато ви събуди новината, че плава по реката лета или отлита от земята, и за минута замълчете. Мълчанието си струва, защото между редовете той винаги ще съществува. Браво. Благодаря ви.